Здравейте хора, добре дошли на днескашния епизод, където ще играем трансформ състезания и за да не ви губя повече времето, нека да продължаваме с клипа. Така, започваме. Днеска сме розови. Трябва да си сложа оффроуд гуми, но забравих. И нека видим какво стане. Влизаме в 5. Намалих толкова време преди. Съжалявам. Хайдън, перфектната кола. Малко не спираща, но перфектно ускоряща. Ако има как да си пусна по-далечната камера, ще тук не знаех, че има завой, не си гледам картата. Добре, такси. В смисъл не е добре, ама можеше да вземе по-лоши работи. Не виждам. Тук таксито не е чак толкова зле, защото не ни трябва скорост. Толкова като цяло в нищо не е добро, но тук да крепам. Така, следващата смяна, надявам се да е нещо хубаво. Хаско, надявам се да е бързо, не съм я карал от... Май въобще не съм я карал. Но не спира, това е ясно. Толкова време преди завоя дадох спирачка, че не е заговорене. Моля? Ало? Ало, игра? Да. Ама, защо абсолютно? No idea. Малко трябва да се върна малко позиции. Какво? Warner, моля те кажи ми, че не е дрифт. Не е дрифт. Добре, какво направи? Какво беше това? Така, ако беше ми я дал и на оффроуд, ще да е топ. Така... Тук не знаех, че минаваме в срещното. Сега ще се напредем, пак не си гледам тъпата карта. Така, Фигеро, Вагнер, Книжна Бакат. Има хора с по-хубави, но има хора и с по-бавни работи. Съжалявам, да, МК2 ще му дадеш тук. Никъде не мога да взема такъв буст. Изоставам. Момент състезание току-що май мина. Не, още не е минало. Вай, защо така поднася тежко е? Уиндзор. Още една гадна кола. Дига си 200. Това е много хубаво. Обаче не завивах. Толкова буквално нито давах спирачка, нито... В смисъл, нито давах напреден, не давах газ, пък потиснах спирачка и надава и то пак не завива. Моля те. Хей! Как не завива тъпото? Ако беше ми дало едно бати тука. Така, изчаквайки спукам отбой. Следващата смяна. Кавалкейт. Уникално гадна кола. Yes. Добре, няма да респаунвам. Въпреки, че ме минаха. И то много хора.
Ако не ми даде някаква хубава кола до края на състезанието, няма да бия. Няма да съм в топ 10. А на мен в момента мейн гола за като цяло от този клип е да съм в топ 10. Да му... Дай го се печагата с по-хубава, който го направи по-зле. С ужасния кавалкейт. Хайде, следващата смяна, ето я нея. Дай ми нещо хубаво, моля те. Ма не, not the right place, brother. Мисъл, да, гледай, пак получиха по-хубава коли от мене. Добре, толкова... Дай, и за колко време ми го даде? Мисля, че няма да го взема от тук. Дай ми нещо хубаво, моля те. Бати, не са. Аз си казах, че ми трябва това. Бати, ви не ми вярвате. Вече сме в топ 20. Някой кара с Озуме, естествено. Така, съжалявам. Така. Това първо състезание направо няма да лъжа, ужасно е. О, шит. Защо толкова? Нищо. Последна смяна. Ще го изпреварявам. Не е толкова... Не беше прекрасно това тъпото състезание. Да, какво ме минава? Какво ме минава? Да, още нещо какво ме минава. Няма аз си джеткам с тия моите буклуци. 17. Ще бъда в топ 20. Първо състезание, топ 20. Мисля, че до сега май не съм правил топ 20 в първо състезание. О, не, още една смяна има. Ей сега ми я даде тая бестия. Да, ей сега. Сега ако има още някой звук, ще вляза в топ 15. Да, ще вляза в топ 15. Imagine. Еми, първо състезание, 15-та позиция, мисля, че fine shit. Взех и грешната кола. Мисля, аз не знаех каква е колата. Просто реших да я взема. Но, сега ще видим какво ще се случи. Така, добре, значи е без контакт, щом няма таймер. Yes. Yes, аре още 15 минути докато ме се създаде. Добре, няма проблем. 15, 16, 20 позиция. Аз проблеми нямам. Само важното е такива да получавам. Така, следващата смяна вече сме в топ 10 официално. Бати перфектно за доковете. Вайб. С това ви говоря. Не говорете. Сламбан. Ай, чуджиджи.
Надявам се да няма завои. О, точно завои идват. Честито. Той сега май нямаше спирачки. Не мога да завива. О, точно през тия малките улички. Муцка сламбана. Той както завива... Не, той не завива въобще. Завива той. Хич не завива. Здрасти, брате. Да, сме с еднакви букути, само дека моето е много бързичко. Готино. Смисъл не е готино, ама следващата смяна. Не я видим какво ще след нея. Расти Рейбъл. Обсудах много работа. Така. Надявам се този Расти Рейбъл не. Няма. Да има завоя, ама той е направа. Чай, сега чак идват 3 завоя. Защото те завоите решават кой е колко е добър. Но, така е. Ще се наслаждавам на Расти Рейбъл, защото понякога ми дава и много гадни коли. А и аз като не мога да карам. Да, тук не знам как се ударих между другото, но чистото на всичките, които са правили физиката в играта. Важното е да са живи и здрави. И най-важното е да карам терабайт. Не е чак толкова зле. Но сега идва един гаден завой, който терабайта взе доста прилично, но защото съм циганин, реших да го взема колкото се може по-бързо. Така... Следващата смяна, вече сме извън топ 15. Beast Dominator. Добре, как не се счуди? Аз ви казвам, че играта ме мрази, а вие не ми вярвате. Не, честито, аз това състезание толкова има такова. Да, гледай, той Доминатор ще сиртаки си играе. Аз нямам коментар. Ще му имба майката мръсно, ще му еба. Да ти чукам извратената майка. Толкова гадно лайно не съм виждал през живота си. Следващата смяна. Айде да има още един букух от F4. Стария Доминатор. Пак. Мисълта, не, то не е пак. Ама. Доминаторче. Да. Да, то докато тръгне... Вижте. Аз така обърках пътя. И съвсем си загубих. Стига са ми писали, ей, ще ми ба майката на всичките дет ми пишат. Чукани катерици. Значи ще гледам следващия епизод, да е сумо, защото само състезания вече омръзва. Да, така седанията се обръщат, нали? Няма споко, всичко е наред. Нали аз ги карам, не ги карам първия, например, защото той пак е с Доминатор. Миналия път, като гледах пак, той пак беше с Доминатор. Дай, не дей да се върш, няма смисъл. Как моите? Но че аз нямам проблеми абсолютно никакви. Давай, Юро! Аз май съм си последен. Не съм последен. То толкова гадно нещо. То не завива. Направо. Ето, още едно гадно нещо. Важното е да сме живи и здрави и да ми се сипят нервите до края на състезанието.
каза малко да го оцеля, но кавалки и да не спира. Това важно да се знае. Това ми пречи, не мога да завия. Yes. Така. Може ли да спреш и да завиеш? Благодаря. Страхотно. Мисля, че тази кола е прекалено ужасна. А следващата смяна е след завоя. Така. Дай ми още един покук. Честито първата ми супер кола. Първата ми спортна. Не знам защо не почнах да контролирам колата. Аз ще завърша ли въобще? Да, ще завърша. 16-та позиция. Единствената хубава кола, която ми дадоха. Честито. Започваме състезание. Нещо хората са прекалено малко. Но това не е мой проблем. Така. Тук на... О, не е контакт. Малко поднася RSX-а. Неро. Пред мене какво ми даде? Циклонче с счупената камера. И си спута има. Смешка изсипана. Това ще е след. Нерото много добре се представя на пътя. Казах го. Не трябваше да го казвам. Забих се и това превъртя. Bobcat. Oh shit. Еси назови. Мутка. Ужасно. Прекрасно начало, първият трансформ беше уникален и всяката ми го изсра този Bobcat и така. Много мразя. Гледай го. Натиснах един път за надясно и то се реша се изкендри. Така. Няма значение. Дай, шиба има в газа, педерас малък. Ще те ебама в тъпата. Да, гледай с какво ме настига. И дали RSX. Сега почнах да карам като полудял. Ще вземем и Curb Boost. Много не успях да го хвана, но трябва тя да ги настигна. Защо говоря? Не, защо говоря? Пълна гавра. Не, пълна гавра. Така. Настигаме Жоро. И някакъв бесен турист. Итали GTO. Уникална кола. Да, ма не беше нужно да ме завърташ. И си паняк. Да, тъпото Итали. Тъпото Итали. Затова дете се отварям тъпата човка. Сега то ще го завъртя. Да, ще го завъртя аз. Дебелакър. Следващата смяна дай ми буковчийски камион. Шибаняк. Добре. Една добра спортна количка. Севан, майки се казваше.
Така се казваш. 7-7, да. Така. Достатъчно добре за в перфектно за каране. Лошото е, че и другите карат уникални коли. Защо говоря? Не, защо говоря про... Къде се забивам? Няма смисъл, не, то няма смисъл да се говори. Отварям си тъпата уста и губя две позиции. Гледай, хайперкар, майнъркар. Дай, почна се. Дай ми мотор за това. Мотор. Не Султан да е. Да, на тях им дай FMJ, спокойно. Да, FMJ и Райдон. Точно така, много ме кефи. Не ме шибай, не шибай, педерас малък. Да начукат краставиците, да ти го начукат. Чай, че се изнервих и... А кога ще ми даде да се респауна? Не, играта си прави гавра с мене. О, боже господи. Така, ще ги настигна. Айде, дай някоя хубава количка. Точно така, миксер ми дай. Дай ми бетоновоз.